Добър вечер, уважаеми зрители. Когато стане тежко престъпление, заедно с оперативните работници на място отиват още едни специалисти, чиято роля е не по-малко важна за разследването. Това са хората, които гледат на престъплението от малко по-различен ъгъл. Те се опитват да разберат не кой е извършителят, а да очертаят неговия профил. С една дума, да обрисуват образа му, неговите психологически качества, неговото поведение. На база на техните изводи, криминалистите научават много за извършителя и насочват вниманието си към определен кръг за подозрение. Разбира се, говорим за психолозите на МВР, чиято работа като че ли остава малко скрита за обществото. Днес гости в предаването са директорът и заместник директорът на Института по психология на МВР Кристина Николаева и Даниела Николова. Добър вечер и добре дошли. Добър вечер. Добър вечер на всички зрители на вашето предаване и на Военния телевизионен канал. Благодаря за поканата и за възможността да разкажа за работата на специалистите на Института по психология. Да, надявам се, че ще бъдем полезни. Добре, две дами на такъв отговорен пост. Какво означава да ръководиш подобна институция? Често казваме ние психолозите, че това е работа, но това е и мисия, тъй като твърде от отдавна ние сме първослужители на Института по психология и в един етап се наложи да поемем ръководство на института с изключително ясното съзнание за всички отговорности, за цялата ангажираност, за всички трудности, за всички предизвикателства пред нас. Но смятам, че като човек отговорен, надявам се да потвърдят и моите колеги, с които много години сме заедно, се опитваме да цената наистина много усилия понякога да отстояваме така едни високи професионални стандарти и професионални ценности и достойно да работим за това да се утвърждава имиджа на професията психолог, както и на институцията МВР. Добре, напоследък страната станаха доста сериозни престъпления. Вашата роля беше немалка. Бихте ли казали нещо повече? Как помагате точно на криминалисти? Разбира се, в рамките на допустимото, без да издаваме някаква следствена тайна. В рамките на допустимото и без да издаваме следствена тайна. Тръгвам от това, което вие казахте. Да. Искам да споделя за работата на колеги, позиционирани в един сектор в Института по психология. Това са колегите от криминална психология. Тяхната роля наистина е много важна в тези ситуации, защото ние винаги казваме, работата е екипна. На място са не само криминалните психолози, там са оперативни работници, разследващи полицаи, понякога прокурори, специалисти, които извършват различни експертизи, но това, което е силата на криминалните психолози, че могат да погледнат ситуациите и на самото местопроизшествие, и всичко останало, което се изготвя като анализ на база събрани факти и информация от по-различен ъгъл, т.е. да забележат по-различни детайли, да вземат под внимание различни факти, които не са предмет на изследване или анализ от страна на оперативни работници и други специалисти. Наистина в последните месеци станаха тежки престъпления и ако говорим за работата на нашите колеги и тяхната роля. В последния случай в Русе това, което се случи, че те успяха за много кратък период, пак казвам, на базата на всичко това, което е извършено от целия екип на място на местопроизшествието, е да изготвят профил на неизвестен извършител, който след това спомогна да бъде заловен и реалния извършител на тържа. Термина профайлер ли употребявате ли? То е малко за филмите, малко да, за книгите. Ние казваме криминални психолози. Те наистина са хора, които са специалисти, завършили психология и след това специализирали се в една по-специфична работа, каквато вършат в момента в рамките на Института по психология. Госпожо Николова, вие ще се включите ли с допълнение? С допълнение, може би, за какво е това да си ръководител? Може би как помагате в случая? Пола. Да. За съжаление, нашата професия последните години е много феминизирана. Като много други професии, хуманитарни и хуманно насочени. Малко ме изненадва това, честно казвам. Факт е. Това е факт. Значи, не знам защо се изненадвате, но такава е педагогиката, такава вече е, за съжаление, медицината, психологията.
Много са факторите, които допринасят за това, но ние жените сме изначално с мисията да помагаме. Така сме устроени, така сме родени. Това е нашата даденост природна. Така че за това, може би, в психологията има повече жени, отколкото мъже. И на нас ни се наложи в един момент да поемем ръководството и да продължим традициите, които този институт има вече почти над 45 години. Питам ви не за друго, но обществено така разбиране, че в МВР работят предимно мъже, може би 80-90%. Вие ще ме поправите, го бъркам. Питам ви не за друго, защото работите с така с мъжки състав. Има ли респект към вас като дами? Изобщо има ли го този момент на някакво противопоставяне? Може би не противопоставяне, може би е известно, как да кажа, на жените ни е малко по-трудно да се докажем. Трябва повече усилия да ни приемат като колеги, да бъдем признати за такива. Но това е феномен, който не е само в нашата професия, не е само в МВР, то го има не само в България, има го навсякъде. Така че на жените ни се налага малко повече да работим, малко повече да бъдем упорити и повече постоянни и така повече от себе си да дадем, за да постигнем това, което един мъж постига с по-малко усилия. Иначе колегите, всичките в системата на МВР се отнасят с необходимото, бих казала, така уважение към труда на нас, на моите колеги, независимо дали това са мъже или жени. Аз го мога да допълня, смятам и то е доказано, че е така. Значи човек постига респект не за това дали е мъж или жена. Човек постига респект с личностните си качества, с знания, с опит, с компетентност. И общо взето това се стремим да направим като малко повече женски състав, т.е. с качества, знания, опит, ние да се доказваме и това, което е наша мисия и задача и грижа е да подпомагаме служителите в задачите, които изпълняват служителите на цялото министерство. Добре. Да се върнем и също малко на това, за което говорих в началото, за психологическия профил. Трудно ли се съставя той? Може ли да се каже, че престъпникът оставя най-образно казано личната си карта на местопрестъплението, като оставя белези, които са невидими за другите? За обикновените хора. Значи, а са видими само за специалистите. Ако някой ви каже нещо, че се случва лесно, няма да бъде сериозно, няма да бъде професионално, но в психологията за това и наука, по-различно от другите, действат определени психологични закономерности и това, което работата на нашите колеги на базата на всичко това, което е изготвено като експертизи до момента, на базата наистина с оглед и на самото местопроизшествие и поглед върху всичко това, което е свършено до момента, докато започна работа нашите колеги, да бъде синтезирано, да бъде анализирано, една доста сложна, сравнително аналитична работа, да бъде изготвен профил. Значи в никакъв случай не е лесно. Изисква време, предполагам. Изисква време, изисква много наистина добро познаване на човешката личност и на тези психологични закономерности, за да бъде изготвен профил. Събиране на много информация от най-различни източници, включително за това, коя е жертвата, какво е нейното така професионално обкръжение, с какво се е занимавала. Прави се оглед на местопроизшествието, казвам, ако не веднага заедно с оперативните работници, дори в момента може, ако те са там и след това, за да се съберат всички от тези необходими елементи от този сложен пъзъл, който след това дава профила на случайно известния извършител. Да. Ако мога да добавя само едно уточнение, изисква време. Проблемът обаче е следният. Когато има тежко криминално престъпление, обикновено очакванията са бързо веднага да и бързо да се случи разкриването. Обществения натиск, обществения интерес е такъв. Именно. И всъщност, една прецизна и добра работа изисква време, но нашите колеги работят в изключителен дефицит от време. И обществен толеранс.
и на дефицит на толеранс и, на, и, и под сериозен натиск. Не говоря само за психолозите, говоря за, за всички екип, колеги, всички служители на МВР, които работи по едно работят по едно. А това отразява ли се на техните заключения понякога? Или... Не, не бих казала. Не. Тоест, това е професионализъм. Те трябва да направят всичко възможно да не се отрази това на работа. Ами, те и правят. Просто уточнявам, че няма време. Работи се бързо, възможно най-бързо, по горещи следи се разкрива най-бързо и възможно най-ефективно. И така се пък и удовлетворява и обществения интерес и относно така, удовлетворява се чувство за справедливост у хората. Така, че... вашата работа, освен при извършени вече престъпления, mm-hmm. е свързана и с предотвратяване на такива. Имам предвид, когато говорим за самоубийства, хора изпаднали в тежки психологически кризи, когато са барикадирани някъде. Там вашата работа също е много важна, да предотвратите извършване на престъпление, да спечелите време, може би, на хората, които трябва да действат на място. Да, така е. Абсолютно сте права в това, което казвате. Това са всички онези ситуации, които ние наричаме овладяване на критични инциденти. И като реагираща структура в рамките на институцията МВР, ние винаги сме едновременно с екипите на полицията, ако се налага и на пожарната. За съжаление, в така последно време това, което показват нашите анализи, и не само нашите анализи, предполагам цялата статистика на МВР, че суицидни намерения, нагласи и опити се правят доста често от хора, които имат история на психични заболявания. Ние неведнъж сме се опитвали да поставяме този въпрос, но това опира до намеса и на други институции, до промяна в закони и така нататък, тъй като хората с психични заболявания, като че ли в така последните години са една част от тях оставени някакси на грижата на самите себе си, на грижата на техните семейства, което често пъти се оказва непосилно наистина и физически, и финансово. И е трудно в една така ситуация да се свърши цялата тази работа, т.е. ролята на психолозите да се опитят да осъществят комуникация с подобни лица, да се опитат да водят преговори с две, така, ако мога да кажа, цели. Едната цел е да се разобеди лицето, да не реализира това, което заявява, и другата цел е да се даде възможност, ако ситуацията, нали, се доведе до втория вариант, да се даде възможност на тактическите екипи от страна на полицейските сили да организират своите действия, за да могат да предотвратят критичното събитие. Като критични събития имаме предвид не само заявени суицидни намерения, опити. Тук под критични събития ние разбираме всички онези тежки ситуации, свързани с тежки бедствия, тежки пътно-транспортни происшествия, като там работата на психолозите има и друг смисъл. Това е да подпомагат жертвите на, да кажем, някакво тежко природно бедствие, катастрофа, с оказване на първа психологична помощ, с грижа за тези хора, които са пострадали, или, да кажем, роднини на пострадали, близки на загиналите, а на последващ етап да се погрижим и за самите служители на място. Това са полицейски служители или служители на пожарната. Доколкото разбрах, в Хитриност имали екипи, ваши хора, да, които са помагали на място. Да, наистина, ние трябваше да се отзоваваме много бързо на тази трагедия. Като, за съжаление, за изненада наша, но не сме се замисляли, тъй като ние наистина трябваше да реагираме и колегите трябваше да бъдат формирани като екипи, да бъдат изпратени там. Това, което те направиха, на място да направят преценка и да се опитат да организират именно тази наша дейност, а именно първа психологична помощ за всички хора, които бяха пострадали, не бяха в критични състояния, не бяха в болниците. Последствие се погрижихме и за близките на тези хора, доколкото това беше възможно само по силите на екипа на Института по психология. Други думи, хората трябва да знаят, че когато се случват такива тежки инциденти, винаги има ваши представители на място, към които те могат да се обърнат. И това трябва да е важно да се каже, да, да се знае. Благодаря ви, че го казвате. Да. Ние наистина сме длъжни да се отзоваме, още повече, когато там на място има полицейски служители, има служители на пожарната. Ние сме заедно с тях на място, на терен, да направим това, което трябва, и да се погрижим и за хората,
цивилни граждани, ако това е по силите ни, и за последствия за служителите на МВР. Да. И да добавя само, че всъщност ние, освен звеното в София, института, имаме наши подразделения в 6 града. Това са Благоевград, Монтана, Пловдив, Плевен, Варна и Бургас. И в всеки голям град, където има областна дирекция на МВР, там има по един наш служител, който е обучен. Човек, който предоставя на място всички психологични услуги, които института предоставя на системата и на служителите, на техните близки. Ако сам не може да се справи, съответно се сформира екип и се пращат допълнително хора. Но нашата визия за то не нашата, на нашия екип, а на института от години наред, е да се да бъдем на място максимално близо до служителите, до ситуациите, до терена. От една страна това, че ти си на място и си познат, ти си вече доверения човек на хората и те по-лесно се обръщат към теб, като към психолог, като към специалист. За съжаление, все още българите сме малко скептични като нация относно психичната така помощта, свързана с психичното състояние или с психиатричното състояние. Това ще да ви попитам. Когато включва така тези тежки психологически реакции, стреса, живота, напрегнатия, то ежедневие или неща, които трудно могат да се, да се определят? Сега това са медицински казуси и медицинска тематика, но голяма част от тежките психични, говорим за психиатрични диагнози, те обикновено имат и фамилна анамнеза, има генетична предразположеност в по-голяма част от случаите. В друга част от случаите това са последствия от някакви сериозни физически увреждания, натравяния, да речеме, или някакви други неща. Също. Травми. Също травми. Физически травми. С физически травми, свързани с нарушаване механично на мозъчната дейност и така нататък. Иначе стресът, той е, как да ви кажа, стресът е неизбежно. Нормална реакция, защитна реакция на организма на някакви нетипични, непознати нови стимули. Нови стимули. Така че ежедневието, забързаното, то вече не е стрес, то е ежедневие, то е навик. Някак си да се преекспонира, това лично аз, това е лично моето мнение, не смятам, че това е нещото, което кара хората да се чувстват стресирани. Нещото, което е силен стресиращ фактор, това е чувството за безизходица, чувството за безперспективност, чувството за липса на цел и посока. Чувството, че ти си безполезен, чувството, че не знаеш на къде вървиш, нямаш цел. Нещо, което ми се струва е актуално, и това е нещото, което така последните години изключително много кара хората да минават границата между нормалността и кризисното състояние, е именно това. Кризата в общата криза. Трябва ли да се наблюдаваме? Да се самонаблюдаваме, за да знаем как да реагираме и да знаем, че психичното здраве е също така важно, както и физическото. Ами първо, може би трябва да си дадем сметка, че психичното състояние и психиатричното е също толкова важно и също толкова значимо, както за бобола, както прединфарктното състояние и така нататък. Но ние не се притесняваме, българите и хората по принцип, да тичаме на лекар, кардиолог, когато имаме тук ни стегне гърдите, но когато ни пари под лъжичката поради слънчевия сплит, поради това, че сме силно емоционално напрегнати, някак си го крием, смятаме, че не е редно. Такова може би не и възпитанието. Не бива да се вадят емоциите навън. Трябва да сме сдържани. Като че ли е срамно да си признаеш, че има срамно за психически така проблем. Полицейската професия, нали, дори казвам е срамно, в кавички. Първо това трябва да преодолеем и да приемем, че
грижата за психичното здраве е същото като грижата за физическото. Да. Така както си мием зъбите, така е редно да се грижим и за психиката. Тук е много важен въпрос. Стигаме за психическото здраве на вашите служители, които са подложени на не по-малък стрес ежедневно при тежки ситуации, тежки катастрофи, престъпления и така нататък. Как помагате на вашите служители? Говорим за служителите на МВР. За служителите на МВР. Значи, това, което е вероятно и известно на хората, но хората някакси не сме склонни да се замислиме, слагаме и нас в това число, е, че наистина полицейският служител, който на улицата е подложен на много стресиращи фактори. Първо, от една страна, той е подложен на това, което се случва от страна на граждани, като прояви на агресия, като във всички онези форми, в която познаваме агресията и в крайните й форми. Полицейският служител е в конфликт от една страна от това, че той като роля професионална трябва да защитава, от друга страна трябва да санкционира. Това е конфликт на професионалната роля. От трета страна има и друг конфликт. Този човек също е част от нормалните хора, който има в повечето случаи свое семейство и трябва да съчетава отговорностите към семейство с онази роля високо отговорна, каквато предполага работата в МВР. Всичко това наистина води до понякога много бързо така наречено професионално прегаряне или бърнаут, за което ние пък като структура, институт също имаме задача и също имаме грижа да подпомагаме полицейските служители в това да разпознават тези състояния, т.е. да бъдат обучени, да могат да разпознават своите емоции, своите състояния и да могат да релаксират по един добър, конструктивен, а не деструктивен начин. Нещо, което ние правим с най-различни форми наистина на тренингови обучения, дори в момента, ако мога да споделя. Института работи по един голям проект. Казвам голям не защото е нещо извън нормите, а просто защото касае страшно много служители на МВР и не само. С амбициозната цел да бъдат обучени около 6000 служители. Ние вече доста сме напреднали в обучението на хората. По една тема е наречена ефективна комуникация с гражданите и превенция на агресивните прояви на хората. Тоест, това, което е заложено в проекта, е да бъдат обучени полицейските служители как да разпознават както собствените състояния, така и състоянията на хората на улицата, за да могат ефективно да вършат своята работа, да не се стига до крайности и да могат ефективно да релаксират и да купират стреса, който е свързан с тяхната служебна и професионална роля. Да допълня, че освен обученията, които са една важна част от нашата работа, ние годишно обучаваме около в такива тренингови интерактивни обучения, които са под формата на, специалистите знаят, под формата на ученето става през преживелищния опит. Тоест, потапяш се в роля и през играта, през ролята, така се учи най-добре, най-бързо и най-трайно. Този тип обучения са доста, как да кажа, трудни, трудоемки, защото се работи в групи малки, до 25 човека, не можеш да събереш 100 човека на място. Предлагат също така индивидуални консултации, нали? Това е едната страна. Да, точно това исках да добавя, че освен обученията, имаме и консултиране като превенция и профилактика. Индивидуално, което се предоставя за служителите и членове на техните семейства, което е изцяло по инициатива на служител или на близък негов, когато има нужда. Това е изцяло безплатно за тях, т.е. те могат да се обърнат към специалисти от Института по психология за индивидуално консултиране, което се провежда по правилата на индивидуалното консултиране, напълно конфиденциално и напълно, как да кажа, това не се отразява по никакъв начин в професионален аспект. Когато... Тоест, информация за това нещо не се предоставя. Тя е точно както лекарската тайна, анонимна, безплатна. Така. И слава Богу, в последните години, съжалявам, че прекъснах Даниела, последните години някак си хората се
научиха да не се страхуват от това нещо, защото така асоциира се по някой път, че това е ведомствен институт, отиваш там да се консултираш, пък твоите проблеми могат да станат достояние до твоя работодател, началник, което абсолютно недопустимо и е гарантирана тази конфиденциалност на самата консултативна работа. И другия начин, по който се грижим за колегите си, които са преживели някакви по-сериозни натоварвания, да речем, с пожарната работим след с пожарникарите, колегите, след големи тежки пожари с много жертви или с тежки катастрофи, тежки катастрофи, на които са хората на първа линия, които спасителите, които работят. С полицаите, които работят в, отново по тежки ситуации, тежки с престъпления, тежки престъпления, особено когато има много пострадали или пък деца пострадали. Работим групово, прави се дебрифинг сесия, която или десенсибилизация, различни техники психологични, които помагат за преработването на информацията от събитието, което е преживяно като свръх, като стресово, с оглед да се предотврати развитието на посттравматично стресово разстройство по-нататък. Като колегите в тези ситуации биват обучавани и да се самонаблюдават, вие питахте вече, за такъв тип симптоматика, за да могат да се обърнат за допълнителна помощ, ако усетят в себе си такъв, тип симптоми. Така че опитваме се с всички средства на психологията, за които ние се обучаваме перманентно, като хора, като служители, индивидуално и институционално също, да помагаме на нашите колеги и да им бъдем в полза. Добре, на финала на нашия разговор да кажем няколко думи за обучението за чужди опит, който използвате. Знам, че от ФБР е имало инструктори, които са обучавали наши служители за реакция при терористични ситуации. Да, преди няколко години се случи това обучение. Това е също част от нашата работа и от нашите задължения като така реагираща структура. Обучението беше проведено наистина от специалисти на ФБР по методиката на водене на преговори на ФБР. Като в това обучение участваха колегите ни от централната структура, както и колеги от нашите прилежащи териториални звена. За това как се водят преговори в кризисни ситуации, наистина, както се казва, да не дава Господ да се случват такива терористични актове. Ние имаме и подобни взаимодействия с една по-специализирана служба в Министерство на вътрешните работи. Това са колегите от специализирания отряд за борба с тероризма, тъй като в такива моменти нашата работа е най-обща с тях. Т.е. ние като специалисти да водим преговори, това е нашата задача, а те имат други специфични функции, но да не се случва. Да, да. Понеже казахте на финал, мен ми си иска да кажем само за мисията, може би нещо на финал. За мисията, но аз искам просто едно изречение да кажа, за да се случат всички тези неща, за да се реализира успешно цялата тази дейност на всички служители в Министерство на вътрешните работи, за да е ефективна. Има една част от работата ни, която е невидима, не е толкова атрактивна и не намира място в медиите. Това е работата, която извършват колегите по линия на професионалния подбор. Една изключително трудоемка, тежка, изключително отговорна работа, която осигурява наистина кадри, които постъпват в Министерство на вътрешните работи и колегите участват за всички онези дейности, свързани с кариерното развитие на служителите, нещо много важно и ние много често така на шега казваме, за да се разкрити престъпленията, за да се случва и това, значи направен качествен подбор. Добре, аз ви благодаря за този разговор. Може би на финал да допълните вие нещо. Ами освен да благодаря на всичките колеги, които наистина работят с мисия, за всичките ми колеги това да са психолози и да помагат на другите, наистина е мисия индивидуална, лична. Благодаря на всичките си колеги и благодаря, разбира се, на всички колеги от други служби в МВР, с които взаимодействаме, които ни се доверяват и с които заедно постигаме някакви резултати в интерес пък на по-голямата
цел обществото да живее малко по-спокойно и по-добре. Благодаря ви. Добър финал на разговора. Всичко добро ви желая. Уважаеми зрители, това бяха социални профили. Гледайте ни следващия път. Довиждане.